Шефе, какво беше това метър? Аз реших да те снимам. Пувката стана. Май ти калве. Виж къде е куката. Ти на луда ли ми пращи си ловила риба? Да, ето. Ловя. Здравейте хора, така започва петъчния ми ден и се надявам да завърши на по-добро място, на което ни очаква заслужена почивка и забавление с приятели. Разбира се, винаги има някой, който може да ти развали спокойствието. Шегувам се, след малко и аз ще се включа. Така, преди да стигнем до хубавите моменти, трябва да отида на работа и след това да отидем там. Така, преди да започна работа, ще се отбия да взема една лодка, за да може да бъде още по-интересно приключението ни. И след това отивам на работа. Дойдох си на лодката и отивам на палатки. Браво, мама! Ще влезеш в YouTube, виж каква си хубава. Благодаря ти. Весело да си изкараш. Мисията е изпълнена, взех лодката и сега остава само да отида и да го изработя. Ох, петък е, не ми се работи. Само 5 минутки да го изработя и тръгваме. Обещавам. 8 hours later. И така след работният ми ден напазарувах и бях готов за приключения. Вече пътувам. Времето е като поръчка. Леко започна да вали в София, но поне хубавата новина е, че не се вара на 36 градуса. И да се надяваме, че там където отивам няма да вали дъжд. Обикновено този язовир понякога му свършва водата и се надявам да не е така, защото ако му свърши водата, ще гребеме с лодката на брега. Не мога да повярвам, хондата ме докара до тук. Е така. С малко по-бавно каране, но стигнах. Сега ще ви покажа една много яка гледка. Чакайте, още няма да ви я показвам, ще бъде изненада. Хора, на язовира сме. Има и вода. Утре ще гребеме с лодката. Добре, че дойдохме до тук, гледай. Какви гледки се отварят, бате. Чакайте. Малко избързахме. Първо трябва да си разпъна палатката.
палатки. Ето има едно тапа. И сега 10 помпи. Да бе, 10. Поне 50. Тапата. Хора, много е тегаво. Брато, що реши да си разпънеш палатката на пътя, бе? Защото жената как е за? След цяла седмица работа в офиса, тази гледка си заслужава. Здравей. Аре, на здраве, маняк. Здравей. Те виждал ли си така съня някой си разпъне палатката насред пътя? Ми не знам как ти го роди главата. Мине някой нощеска ни прегази палатката. Изкочим отвътре с тази големата манара, те къде я влачим. Батко, ако мине през тази палатка, мисля, че няма да мога да ползваш манарата. Всъщност пътят беше затворен и нямаше как да мине кола. 8 hours later. Добро утро, приятели. И отивам да си правя кафе. Разбира се, винаги има някой, който може да ти развали спокойствието. Шегувам се, след малко и аз ще се включа. Така, не ходете на палатки, много е гадно. Има боболечки и не е хубаво. Кадете от камерата, с която почупвам, че може да ги видите в каналът на моят приятел Николай Армелдов. Хора, не е лесно. За вас го правиме. Ако намерим две, една за теб, една за една. Дес, ляво. Чакай. Много ме е хвана неподготвен. Ето и аз неподготвен се изказах. Майко, навръщане какво течение ще... Не знам как ще се връщаме. Май ще я носим по брега. Не. Тук вятъра срещу нас, намек после връщането ни ще е лесно. Надяваме. Са, дали няма да е добра идея да се качиме там горе и да метнем един камък във водата? Аз нямам джапанки копане. Ето и аз нямам, те моите са на брега. Разбира се, това беше шега, ние не се занимаваме с такива неща. Ей, то ще го фърлиме. Така или иначе дойдох до тука.
Готови! 3, 2, 1. О, падам! Аз сега на практика мога да си направя действие. Нама ли да разгледаме така? О, добре, че дойдохме от тук, гледай. Какви гледки се отварят, ба. Да. Мега яко. Да. А тук сигурно няма мокри пространство. Обаче на тия камъни може да се покатериш и може да се фърлиш. Не съм сигурен дали не е някой стърчаш отдолу се разцепиш. Тя не знаеш колко можеш да се хвърлиш без да се уфукаш у някой такъв камък. Гледа съм едно клипче върто. Гледай, Скача. гледай къде е дървото. Да. Разцепа си главата, брате, и след това е като болен от дан, бех останал краставица върто. Главата му беше вдъбната. Верно ли? Да, от един камък. Това е било неприятно. Да. Ето тук ще направим малко смяна. Ама аз тук съм на дълбокото, така че трябва нека си я стъпиш, задръпнеш лодката. Чакай, сега ще я притегла напред. Стой, излизам. Защото иначе съм чал. Малко ме е шубе, признавам си. Шубе ме, не мога бум. Спокойно бе, аз ще спаса. От спокойно съм най-неспокойни, от nema страшно, най-ме е страх. Не мога. Опа, заседнахме. Това е синхрон. Сигурно професионалните гребачи може и да ми се смеят, ама толкова си можеме. Като за аматьори сме добре. Където и да сме влезнали, сме излезнали. На 19% съм, колкото да жива теля. Да съм Шефе, какво беше това метър? Аз реших да те снимам. Пувката стана. Май ти калове. Виж къде е куката. Ти на вода ли ми праш? Ти си ловила риба. Да, ето. Надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, може да ме подкрепите с един лайк, а ако искате да виждате още такива видеа, може да ме последвате.